Добро утро. Христо, възкресе. Сигурно говорихте с Хилари Клинтон по телефона, но след малко. Само за секунда, колегите ще кажат дали имаме възможност да включим нашите репортери от Пловдив или по-късно ще се свържем с тях по темата Иганово. Нямаме още. Малко по-късно. Добро утро вече официално на Соломон Паси. Сега признайте, с Хилари Клинтон не говорихте по телефон. Всеки мъж има своята Хилари Клинтон. Всеки бил има своята Хилари, така че... Какво написа Хилари Клинтон? По-добре е бил да има Хилари, отколкото Моника. Това... Ще ви оставя да поспорите. Това е от минала тема в американския политически живот. Наистина голямата новина от тази неделя е, че Хилари Клинтон се кандидатира за президент на Съединените щати. И това беше очаквано. Интересното е как започва нейната кампания. Тя започва своята кампания по най-модерния възможен начин. Тя започва своята кампания в Twitter. Нека покажем, колеги, Twitter акаунта на Хилари Клинтон с фразата, която наистина обиколи социалните мрежи и света. За това, че се кандидатира за президент и за това, че американците се нуждаят от шампион и тя иска да бъде този шампион. Това са думите, които така дадоха своето начало в Twitter, след това обиколиха и останалите социални мрежи. Всъщност тя атакува социалните мрежи, които са популярни в Съединените щати. Тя атакува бъдещето. Тя започва в Twitter, а не в Facebook. И именно Twitter е бъдещето на социалните мрежи, поне близкото бъдеще. През 2008 тя загуби от Барак Обама, но тя е един от малкото случаи, в които човек посяга повторно към Белия дом. При това този път с много по-добри шансове, отколкото предишния път. Интересно е, че ако тя бъде избрана, тя ще се закълне през 2017 година, когато тя ще е почти на 70 години. Вероятно ще бъде един от най-старите, ако не и най-възрастният президент на Съединените щати, който се е заклевал. За разлика от нейния съпруг, който беше един от най-младите. Най-младият е Кенеди, но и Клинтон беше сред най-младите президенти на Съединените щати, които са влизали в Белия дом. Много интересен е нейния профил в Twitter. Тя започва, описва себе си първо като съпруга. Тоест, това подхвърляне, което направихте вие за Моника Лювински, то е напълно ирелевантно към нейната кампания. Тя държи на това, че тя е съпруга. Второ, тя държи на това, че тя е майка. И трето, тя подчертава много ясно това, че тя е баба. Тя не се притеснява от това, че тя е баба. Чак след това идва, че е сенатор, че е била държавен секретар и така нататък. И така нататък. Следващата фраза е на испански. Тя казва, че обича костюми с панталони. Забележете колко интересно е това. Тя протяга ръка към испаноязичните в Америка с тази фраза. И нека да сравним с българския политически живот. В България е забранено да се агитира на друг език, в частност на турски, което е една голяма грешка на нашия политически живот. Ако ние искаме определена група, прослойка, малцинство да чуят това, което им казваме, най-естествено е ние да го кажем на езика, на който те ще ни разберат най-бързо и най-ясно. И последното, с което тя завършва, че тя е президентски кандидат за 2016 година и наистина тя казва: аз, Америка се нуждае от шампиони и аз искам да бъда този ваш шампион. Малко след като тя публикува тази фраза, вие също реагирахте в Twitter като един от активните български общественици в тази социална мрежа с подкрепа ясна за кандидатурата на Хилари Клинтон като евентуален следващ президент на Съединените щати. Защо? Първото е, че екипа на Хилари Клинтон ме откри в Twitter. Това е първото, че те намериха начин да стигнат до мене. Впрочем, тя е ангажирала човек от Google, Стефани Хънън, да бъде шеф на нейната медийна политика и на борбата и с електронните социални мрежи, защото основната война в момента ще се води на терена на социалните мрежи. И това е изключително мъдър ход да вземеш човек от Google да води тази кампания. И след като са намерили начин да стигнат до мене по един или друг начин. Аз не съм единствен, разбира се, един от милионите хора, към които са се обърнали по света. Това означава, че те имат път към широк спектър от хора и аз се интересувам от хората, които се интересуват от мене. А за какво ви помолиха
екипа на Хилари Клинтон? Не. Това беше общо съобщение, което намериха правилния начин да го пратят както трябва и където трябва. Но Клинтон е много специална кандидатура за България. Аз искам да припомня връзката, която ние имаме с Бил Клинтон, която беше много топла връзка, установена от президента Петър Стоянов. Той и до момента поддържа своят контакт с семейство Клинтон. И ние можем само да печелим от този контакт. Бил Клинтон е първият американски президент, който е посетил България изобщо. И един от двамата, които са посетили. Следващия беше Джордж Буш. През 1999 година, аз няма да забравя, изключителния митинг, който Атлантическия клуб и Американската търговска камера организираха на площад Александър Невски с Бил Клинтон. Демократите по принцип имат много по-голям интерес към Европа и много по-голям интерес към Балканите. Това беше политика още на Клинтон, така че може да очакваме, че идването на поредния демократ в Белия дом ще задържи фокуса на американския интерес преди в Европа, да което за нас е важно. Преди тя да стигне до Белия дом, трябва да извърви един много дълъг път от тук нататък. Аз сега ви предлагам съвсем накратко обобщение от нашите международни редактори по темата за какво критикуват Хилари Клинтон и как всъщност започна нейната политическа кариера. В момента си търся работа. Надниквам в истинския свят, който ме чака след колежа. Това лято ще се женя за човека, когато наистина обичам. Ще играя в пиеса с костюм на риба. Готвя се скоро да се пенсионирам. Пенсионирането означава да се преоткриеш по много начини. Наскоро започнах нова работа. Компанията е пето поколение, нещо важно за мен. Тази страна е създадена с усилен труд. Хубаво е да се чувстваш част от него. И аз се готвя да направя нещо. Кандидатирам се за президент. Американците се пребориха с тежките икономически времена, но картите все още са раздадени в полза на тези на върха. Всеки ден американците имат нужда от защитник. Аз искам да бъда този защитник. Така изглежда видеото, с което Хилари Клинтон стартира кампанията си за спечелване на номинацията на демократите за надпреварата за Белия дом до година. В него герои са обикновените хора с ежедневните им битки. С този клип Клинтон сякаш отговаря на една от основните критики към нея, които споделят и някои нейни съпартийци, че твърде дълго е била по върховете на властта и се отдалечила от редовите хора. На 67 години тя е сред най-познатите политици в света. Родена е в консервативно семейство в Чикаго. Още на 13 започва да работи, за да финансира учението си. Завършила е право в Йел, където съдбата я среща с Бил Клинтон и до когото покрай адвокатската си кариера влиза и в нова роля. Най-напред на първа дама на губернатора на Арканзас, а после на президента на Съединените щати. В Белия дом има кабинет в западното крило и е различна от предшественичките си, наричана дори радикална феминистка от република. В Белия дом в края на 90-те Хилари Клинтон преживява унижението на скандала Моника Люински, който обаче и донася невиждано висок рейтинг. След това изключително премеждие първата дама започва собствен политически път. През 2000-та година е избрана за сенатор, а през 2008 се прицелва и в президентската номинация. Губи битката срещу Барак Обама и после за изненада на мнозина става държавен секретар през първия му мандат, пост на който е посетила 112 страни. Този опит я прави изключително разпознаваема фигура, но и дава възможност на противниците да я представят като човек от миналото. Освен това, сега тя носи бремето на два управленски мандата на демократите. Тя ще завърши всичко, което започна Обама. Точният избор за Съединените щати. Много е интелигентна и се опитва да промени нещата. Работила е много, за да стигне до тук. Освен това, смятам, че трябва да има жена президент. Добър кандидат е. Дали би била добър президент, времето ще покаже. Не мисля, че в тези смутни времена тя е човекът, който да ни ръководи. Каква стратегия ще избере Хилари Клинтон, как ще използва плюсовете и минусите, предстои да видим. Втората й битка да счупи стъкления таван е вече в ход. Подкрепа от Барак Обама, силна политическа кариера до тук. Това не са ли двата достатъчни фактора, срещу които каквото и да изправят републиканците, Хилари Клинтон ще е следващия президент? Има и трети фактор, фактора пари. В американския политически живот той е много важен фактор. Впрочем, видях някъде, че президента Барак Обама
се съгласява с нашия президент Плевнелиев по темата задължително гласуване. Обама някъде беше казал, че парите избират американския президент и крайно време е да се прехвърли избора от парите върху електората. И самия Обама казва, че може би задължителното гласуване за Съединените щати би било решение по тази тема. Готови ли Съединените щати обаче за жена президент? До 2008 година, може би да припомня, че моята професия е математическа логика, и до 2008 година в учебниците по логика се даваха два емблематични примера за неща, които са възможни, но са невероятни. В учебниците по логика пише така: да, възможно е на теория да бъде избран чернокош американски президент, да, възможно е да бъде избрана жена за президент, но и двете са абсолютно невероятни. Едното клише го разчупиха. През 2008 година демократите разчупиха едното табу и показаха, че Америка е озряла, има чернокош президент, и той веднага след това беше удостоен с Нобелова награда за мир. Всъщност, преди да направи каквото и да било, той получи тази Нобелова награда, защото е първи американски чернокош президент, сбъднал мечтата на Мартин Лутър Кинг. Сега сме на път да видим и второто табу разчупено. Интересно е, че миналия път на предишните избори републиканците издигнаха жена в двойката. Те издигнаха Сара Пейлин като кандидат вице-президент, но това беше, тя беше от Аляска. Но Сара Пейлин се оказа един изключително неподходящ кандидат и то беше по-скоро провал за републиканците, отколкото нещо друго. Сега много голяма е вероятността, ако независимо от това дали Хилари Клинтън спечели или не спечели номинацията на демократите, много е вероятно републиканците отново да повторят с жена в двойката. Разбира се, техен най-силен ход би бил, ако поканят Кондолиса Райс, която е едновременно и жена, и чернокожа, но не знам дали до такава степен се разпростира въображението в щаба на републиканците в Съединените щати. Щом Барак Обама се е съгласил с Росен Плевнелиев, следващия въпрос: няма как да е българското общество да не се съгласи с американското и също да е склонно да избере пък жена за президент на нашите президентски избори след 2 години. Възможно ли? В този спор не искам да... То не е спор, то е така... Да влизам в момента. Математически, ако гледаме, има ли така... Математически най-естественото нещо до сега е всеки президент, ако няма някакви предварителни избори, както беше с президента Желев, всеки президент да се опита да си повтори мандата. Това е най-естественото нещо. И обратното би било причудливо. Добре, понеже един друг акцент беше направен в репортажа, който видяхме, именно големия скандал с Моника Люински, и с това започна нашия разговор. Но за да довърша тази тема, да, и в Съединените щати, а и в България го направихме през 96-та година, си има предварителни избори и партията решава. Всъщност, ние в момента обсъждаме предварителната кандидатура на Хилари Клинтън, така че въпросът, който зададахте за българския президент, е нормално пак да мине през една такава процедура, подкрепата на партията. Ето, американците започнаха 2 години преди изборите. Той до българските има 2 години, ама всички български политици казват: а, рано е да говорим още за избори. Хилари Клинтън направи и друг много добър ход. Тя се кандидатира достатъчно рано. Тя си даде сметка, че ранното кандидатиране, тя реши да използва предимствата на ранното кандидатиране. Винаги има за и против ранно-късно кандидатиране, но смятам, че в случая много по-добро е раното, още повече, че социалните мрежи помагат на тези, които тръгват по-рано. И не случайно нейният твит е бил... Тя е спечелила с този твит 3,3 милиона поддръжници на 13 април, което е вчера. За ролята на социалните мрежи ще продължим след секунди. Ще ми се обаче да видим един отказ от реч на Моника Люински, която се появи преди около месец в сайта за видеосподеляне на ideited.com. Да видим отказ от тази наистина много емоционална реч. Признание 17 години след големия скандал.
Не минава дори и ден, в който грешката ми да не ми бъде припомнена. Аз дълбоко съжалявам за тази грешка. През 1998 година, след като бях въвлечена от невероятна любовна история, бях замесена и в политически, правен и медиен ураган, какъвто не бяхме виждали до тогава. Спомнете си как само няколко години преди това новините бяха достъпни от три места – вестници, списания, радио и телевизия. Това беше. Но това не беше съдбата ми. Този скандал достигна до вас благодарение на дигиталната революция. Това означаваше, че можехме да достигнем до цялата информация, която пожелаем, когато поискаме, по всяко време и на всяко място. Когато през януари 1998 година историята избухна, това се случи онлайн. За първи път традиционните новини бяха завладяни от интернет. Един клик, който оттекна из целия свят. Какво означаваше това за мен? От абсолютно обикновен човек за една нощ се превърнах в публично унизявана личност из целия свят. Бях първата жертва на епидемия, водеща със себе си почти мигновена загуба на лична репутация в глобален мащаб. Дигиталната революция явно е причинила много сериозни вреди на Моника Люински, но пък може сериозни печалби да донесе на Хилари Клинтън. Това е някакъв вид реванш на съдбата? Не, аз не бих гледал. Това са битови сцени и от тия битови сцени не смятам, че трябва да правим политически капитал. У нас да, но в Америка... Хилари Клинтън се показа като един много солиден политик, изключително солиден. Както вие казахте при нейното представяне, тя не беше традиционната първа дама, тя работеше в екипа на Клинтън. Тя дори беше още от самото начало ангажирана със здравната реформа от мъжа си. Тя не играеше функцията на придружаващо лице. А за това колко са важни социалните медии, аз си направих труда да погледна от вчера, когато или завчера, когато влезах за пръв път и в тази дискусия. В Twitter са ме последвали няколко човека с общ брой на последователите от няколко десетки хиляди, което означава, че съобщенията, които ние си разменяме през електронните мрежи, вече наистина стигат до някакви колосални числа и аз смятам да поканя в Атлантическия клуб стежанти, с които да следим тази кампания, защото смятам, че това е един изключително интересен социален експеримент. Кампанията в Twitter, кампанията в социалните мрежи и разбира се, много ще се радвам, ако можем това, което видим от американската кампания за президентските избори, да го пренесем на българска почва. Много се надяваме, че политиците също ще бъдат заинтригувани от кампанията на Хилари Клинтън и дай Боже наистина да започнат да използват социалните мрежи по-активно. Благодарим ви за този коментар, доктор Соломон Паси в нашето